Христина, Живка и Марианш направиха по една локвичка на хартията и след това пуснаха малко боя. И какво се получи? Появиха се някакви същества. Има един прекрасен, любезен дракон, много добричък. Просто. Това е дракон. Това е дракон, да. Добре, но той е малък като че. Малък е. Той е бебе още. Бебе. Това е такъв усмихнат. Да, и какво той става? се търси, може би, приятелите. Обаче тук има едно прасе, което му се влезе морско, както и една морска котка, може би, която се е обърнала с гръб и той горкия не може да си намери приятелчето, но медузата го гледа влюбено и той все пак намира някаква утеха. Че, да, тук разпръснатите мидички може би ще му послужи, защото той е малко драконче всъщност. Малко драконче, да. На него му се играе. Ето тук са очите на медузата. От тази страна е тук едно сърчице, тя го гледа влюбено. Тя го гледа. Влюбено го гледа, да. Само тя му обръща внимание. И тия двамата и те са деца още. Ама са гадни. Подиграват. Гадни Да, са, знаят право как са да и играят. обърнали са му гръб. И му се подиграват, там му се плезе. Просто са индиферентни към него. Лилювци, един я прилича на Лилюв. Виж го как е такъв един, формата му е лигава малко. Да, това е много надуто, това е много високомерно. Високомерно, да. Надолу се Като дракончето очевидно излъчва някаква доброта. Той се усмихва И кротост. И оттам му идва, че детенце още малко. Значи просто разговор на морското. Добре. Между деца. Между деца. Между деца. Макар и морски. Обитатели на дъното. Малки обитатели на морското дъно. Автори Живка, Христина и Марианш.